Добър ден и с прогнозата за времето. След обед над западните и планинските райони, а при вечери на Добруджа ще паднат краткотрайни валежи, придружени от гръмотевични бури. Максималните температури днес ще бъдат между 18 и 25 градуса. В часовете около и след обед над планините ще се развиват дъждовни облаци и на много места ще превали и прегърми, по-интензивно над масивите от западна и централна България. Ще духат умерени, а по високите и открити части и силни югозападни ветрове. На връх Мусала максималната температура ще бъде 2 градуса, на връх Ботев 4, на Черни връх 6 градуса. Ето какво време ни очаква през следващите няколко дни. Утре над западните и централните части от страната ще е облачно и ще превали и прегърми, а над източните ще има повече слънце. В централните части на Дунавската равнина ще има условия за силни гръмотевични бури и градушки. По-късно от северозапад ще нахлува студен въздух и в четвъртък ще е хладно с максимални температури от 10-12 градуса по високите полета до 18-20 градуса по Черноморието. Ще има променлива облачност с превалявания. В петък и събота преди обед ще има разкъсана облачност, но след обед отново ще превали. С тази снимка завършваме прогнозата. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, свързани с времето, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Хубав следобед с нашата програма!